какво означава това? Аз съм спасен. Аз съм изкупен. Аз съм очистен. Аз съм опростен. Аз съм благословен. Защо? Защото Христос е в мен. Благословението, коренът на благословението е в мен. Начинателят на спасението е в мен. Прощаващия Бог е в мен. Слава на Господа. Може би тази сутрин мнозина от вас ще осъзнаят, нали, какво е да участваш в Господна трапеза. Аз като син не бих пропуснал трапезата на баща ми. Не бих пропуснал трапезата на Исус. Исус е моят изкупител. Исус е моят спасител. Исус е моето спасение. Исус е моето прощение. Исус е моята святост. Исус е моята правда. Слава на Господа. Понесе трънен венец. Представете си, сестрата казва това, което е в сърцето й. Аз си попитах, можеш ли да понесеш? Мемет каза нещо друго, нали? Почвайте да ме биете. А в същевременно, нали, ако го съвлечем и почваме бичовете, ще тръгне да бяга, да си търси място. Нали? Сестрата отговори ясно, каза, не мога.